35-годишната благоевградчанка Даниела Стоилова спечели второ място на Държавното първенство по културизъм и фитнес в София. Стоилова застана на почетната стълбичка в категория Body Fitness. Младата жена се занимава с този спорт от една година и вече успява да постигне резултати в национален мащаб. Добре, това го направи за една година. Къде се вижда след още една година? Надявам се следващия път да бъде квалификациите да бъдат за европейско и да отиде на европейско. Тя е майка на две момчета-близнаци на 3 години и именно след раждането си на децата е решила да се занимава професионално с фитнес. Даниела Стоилова е завършила кинезитерапия, но сега отдаден изцяло на боди фитнеса и децата си. Стоилова се надява през следващата година да се класира за квалификациите за европейско първенство и да представлява България по европейските подиуми.